Ще голяма, борим се за зимата. Как ще живе? Не ли е готово това? Не. Да, влизай. Да, какво спаним? Ой, те работят пак. Да, няма спаним, чакай сега. Ние, Ленче, вече сме специализирани. Браво на вас. В той. Де да дадем по едно кафе? Маша направя, ма. А? Ще вземаш, аз ще направя Я ще кафе. да дадем или? Да, ще взема. Как се спиш ли? От майкиното. Какво значи майка? Аз Той- чувам за кафе сега. Коли спиш? Той Коро не пие кафе.